Често срещаме хора, които вярват в неща, които просто не са истина. Понякога всъщност по-голяма част от хората вярват в измислици. Някои митове са толкова разпространени, че се приемат за факти от обществото и е трудно да убедиш някого, че не са истина. Може да сте чели, че човек поглъща средно по 8 паека всяка година, докато спи. Това твърдение обаче няма източник. Имайки предвид колко спим и колко паека живеят в едно жилище, неволното поглъщане на паек може да се случи, но експертите посочват, че това е по-скоро аномалия. Паеците се страхуват от хората и обикновено ги избягват на всяка цена. Често става въпрос за вълците, при които алфа е най-силният индивид от глутницата, бета са онези в средата, а омега е най-слабият вълк. Звучи логично и много години това е общоприетата структура на глутницата, но авторът на теорията, Дейвид Мек, осъзнава, че всъщност е сгрешил и няколко десетилетия се опитва да поправи грешката си. Оказва се, че тази структура се наблюдава предимно при глутниците в плен, които се състоят предимно от непознати помежду си вълци. Дивите глутници често са семейни, като майката и бащата са водачите. За да популяризира правилната иерархия, Дейвид е стигнал дори до там да кара издателите да спрат да публикуват книгата му за вълците. Доминантна иерархия съществува при други животински групи, но те обикновено са по-сложни. Не само, че не обръщат внимание на цветовете, а биковете всъщност дори не могат да различат червеното. Също като кучетата, те не различават някои цветове, което означава, че цветът на наметалото е без значение. Много неща могат да раздразнят бика, като например самото движение на наметалото, поведението на матадора или пък например острието, забито в гърба. Независимо колко пъти майка ви, баба ви и всички останали ви повтарят да се обличате, за да не настинете, всъщност студът обикновено не може да ви разболее. Настинката всъщност се причинява от вируси, най-често риновируси. Студът на теория може да увеличи риска от разболяване, но това се случва при продължително излагане на ниска температура. Физически, студеното време понижава телесната температура, а това от своя страна може да отслаби имунната система. Поважният фактор обаче е социален. В студеното време повечето от нас са на топло в затворени пространства, което означава по-близък контакт с повече хора, а това значително спомага за разпространяването на вирусите.